кой зеленчук или плод е по-полезен и дали доматът ще надделее над краставицата. Или тиквата е по-полезна и важна от чушката, моркова или греха, беше само част от сюжета на представлението, което децата бяха подготвили. В продължение на близо 30 минути те пренесоха своите гости в малко селце с пазар, на който хитрата лисица се опитва да продаде крадени яйца. Да ти вярвам, аз не мога, но добричката кокошка дава ти последна прошка. На същия пазар стана и зеленчуковата свада, в която всеки зеленчук изтъкваше своите предимства. Хубавото тъкмо това е, че всеки от вас на нещо ще стане, че всеки от вас много желание от този, който с грижлива ръка всеки ден идва да ви полива, той знае, че ви сте витаминозни. Хайде, бъдете по-сериозни! За педагога Мария Илиева, която вече 4 години е преподавател на децата, в дните на подготовка те вече са научили по интересен и различен начин за здравословното хранене. Това е начина, защото ето те научиха много стихотворения за плодовете и зеленчуците, сценки имаше с плодове и зеленчуци и аз от моята позиция мисля, че така е най-правилно, защото децата осъзнават всичко. Освен новите песни и стихчета, децата научиха, че е важно да се хранят здравословно, а в менюто им ежедневно да присъстват пък дори и полезни мазнини.